да правя кратко видео да ви покажа как се случват нещата с лепенките. Отрязали сме си го малко. Имаме един лист. Чакайте сега. Аз ще взема така. Късаме. После ще правим. И сега. Отлепяме го от горната страна, която не сме рязали. След като сме го отлепили, чакайте малко. Сме го отлепили. Махаме го цялото. Махнали сме го. Ето. Аз махнах и онова. И си го доизрязваме. Буквално лапичките излезнаха черно-бели. Те така бяха и на снимка. Ето го изрязано вече. Ако не ви трябва... Къде? Взимате си, чакайте, сега ще се върна като го взема. Поне за момента аз ще използвам фолио. И си реже на лентичка. Да го оставя. Така. Взимате лентичката. И го лепите. Като съберете 10 стикера, които съм ви дала, мога да ви дам безплатно каквото си пожелаете. Или ако има точно тогава giveaway, което е малко странно, да ми пишете и ще имате по-голям късмет. Няма да сте, може би не е вас, но ще имате по-голям късмет просто. И сега да кажем, че минало време и сте събрали 10 стикера. Почвате да ги махате. Ако или искате да го залепите. Махате. То става лесно. Сега сте внимателни. Ето. Чакайте. Че съм го изкривила малко. И помахнали сме го. И си го лепите. Ще го залепя. Вече като сте събрали 10 стикера, да не се го лепите на лист. Къде, примерно, давате ми, снимате ми с тези с 10 стикера. Не е много скъпо при мен, но да. Така. Мога също, ако обичате гимнастика, футбол, баскетбол, или мога да ви снимам ето такива. Това не е лепящо. Аз може би да дам лепящи. Така. Много хора ще ме питат ето такива големи. Сега ще спра. Ще си взема принтера и ще спринтирам едно голямо.